отиваме към село Рояк и темата за инцидента, при който загинаха 9 души след пожар в дом за възрастни хора. Знаете, че основната версия, по която разследващите работят, е техническа неизправност на електрическата инсталация. Как късо съединение убива 9 души? Имало ли е възможност хората да бъдат изведени по-бързо от дома? Има ли неглижиране, подценяване на правилата за пожарна безопасност? Всичко това се надявам да разберем сега от Емил Дамянов, когато включваме от село Рояк. Здравеем! Здравейте! Въпросите наистина след трагедията са изключително много. Тук при мен е Милена Мазурик, управителката на дома. Да ни кажете основната версия, по която се работи, е електрическата инсталация. Каква е вашата лична версия? Това, което по мое мнение е причинило трагедията, е също така нещо свързано с електроснабдяване, с електрическата мрежа, но всички подробности ще бъдат разкрити след като следствието приключи своята работа. Някой от обитателите на дома или от персонала да е забелязал някаква нередност тук преди инцидента? На мен не ми е известно. Аз вече споделих на няколко места, че единственият проблем, за който аз знам, е, че преди няколко седмици, може би 3-4 седмици, ми се обадиха, че няма електрозахранване, при което дойде някакъв майстор, който си свърши работата, след което не сме имали други проблеми. Тоест беше възстановено електрозахранването и не са се появявали други проблеми, свързани с това. Сградата тук достъпна ли е за трудно подвижните хора? Разбира се, значи, тъй като тя е, виждате, че има лек наклон, двата първи етажа са с директен изход към двора. Така че, нали, според изискванията, това няма никакъв проблем за хора, които са по-трудно подвижни. Дадох ви този въпрос, тъй като има ли е възможност да бъдат изведени по-бързо хората от тази гледна точка? Да. Значи, има към двора два отделни входа, т.е. и от двата е било възможно да излизат хора от двата различни етажа. От третия етаж там вече през аварийния изход и по стълбите. Вие говорихте ли с персонала? Какво ви казаха те? Това, което знам от тях е, че пожара е станал внезапно. Изведнъж, реално е имало страшно малко време да се реагира, тъй като освен огъня е тръгнал и силно задушаващ дим, който допълнително е усложнил нещата. Има хора от персонала, които и до сега още все още имат проблеми с това, че са се нагълтали с този дим. Ами колко години е тази сграда? И кога последно е проверявана електрическата инсталация тук? Значи сградата е била училище, преди това, след това е възстановявана. Предишният собственик е сменял статута, съответно от 6 или малко повече години работи като дом за стари хора с някои други също допълнителни социални услуги. Така че всъщност това, което е по документи, електрическата инсталация от 2019 година, 2018-2019, проверки в специално на електрическата инсталация от август месец, както ние сме тук, не са били правени основни проверки. Добре, сега за оцелелите. Подходящ ли е този спортен комплекс за тях? Знаем, че сред тях има трудно подвижни хора, хора с различни заболявания. Значи при създалата се обстановка това е един много добър вариант за нас. Съответно, самите хора се чувстват много добре, доволни са от обстановката, от всичко, което е около тях. Правим всичко възможно да се чувства всеки един максимално комфортно. Какво предстои за тях от тук нататък? Стараем се максимално бързо да започнат ремонтни дейности тук в този дом, за да бъде дома възстановен и да могат хората да се върнат там, където са свикнали. Така че през това време имаме уверението на община Дългопол, че всички могат да останат там в хотела. Някои от близките на оцелелите пожелаха ли да си ги приберат?
До сега е взета само една жена от Шумен. Никой друг не е поискал да си прибере близкия. Сега хората могат да имат различни мнения, но така или иначе тези хора са били при нас, защото са имали нужда от допълнителна грижа, а част от тях просто по собствено желание, тъй като тук е село, има двор, обстановката е, нали, прекрасна за възрастни хора. За момента всички близки изразяват съгласие и желание техните близки да останат при нас. Добре, и отново да ви върна на самият инцидент. Възможно ли е човешка намеса да причини това късо съединение в инсталацията? Ако говорим за възможности, нали, тези неща са относителни. Лично по мое мнение не става въпрос за това, тъй като резултатите от следствието, нали, ще се покажат точно, но няма данни за човешка намеса. Благодаря ви. Може ли само нещо да добавя? Разбира се, кажете. Просто няма как да не спомена няколко думи с огромна благодарност за абсолютно всички хора, които ни се обадиха, които се опитаха да съберат разни неща за пострадалите. Нямаме думи, с които да изразим тази подкрепа, тази съпричастност, това съчувствие. Това е просто вълна, която ни заля, и просто сме с огромна благодарност за тези добри сърца, да им се връща стократно. Това е нещо, което обединява целия народ. Благодаря ви. Работата по случая тук ще продължи до пълното изясняване на окончателната версия и причина за трагедията. Да, разследването ще трябва да каже какво в крайна сметка се е случило, каква е причината, дали е имало и неглижиране на правилата за пожарна безопасност. Към другото разследване...